След 2 години пак сме отново на стар обект, който сме правили преди 2 години. Хората искат малко допълнения. Тук ще правим звездно небе и тук също. Както сме го направили в фитнеса. Ето го. Ден втори от проектът. Вече са наредили лентата. Сложили съм стояние от гардероба, който трябва да се отваря. И сега ще монтираме тавани. Така, часът е 10. Но нас това не ни бърка. Имаме се вече готови тавани. Осветление, звездно небе. Просто прекрасно. Няма значение колко е часът. Така работим ние.